Здравейте, скъпи приятели! Това е едно видео, в което аз искам да разкажа нещо малко за себе си и за едно мое преживяване, което много ме зареди, което ме накара да гледам по друг начин на живота и на света. Така, първо ще започна с представянето си. Аз се казвам Таня Кидакова и съм психолог и психотерапевт. В момента се обучавам за ментор, бизнес и личностно развитие. Развивам се в някаква насока. Но това, което е важно за мен и което смятам, че мога да ви го споделя и нещото, което всъщност ме е направило този човек, който съм сега и е формирало моята професионална насоченост, е моето страдание в детството, че родителите ми бяха разведени и аз почти не виждах своя баща. Може би той се прибираше един път или два пъти в годината, работеше в тогавашния Съветски съюз и тотална липса след моята 4-годишна възраст. Това страдание до такава степен се беше отразило на моите преживявания, че аз всичко виждах през призмата на страданието. Разбира се, свързвах се с други хора, които страдат. И желанието да помагам на хората се породи в мен и започнах да търся, да чета психологически книги. По-късно, когато започнаха да издават и на автори, които са психотерапевти, да ги чета. И беше така съвсем естествено желанието в мене да искам да стана по този начин, да работя това, което всъщност ми харесва, да стана психотерапевт. И направих стъпки в тази посока. Разбира се, нещата не се реализираха толкова бързо, колкото ми се искаше, но то беше защото се саботирах, а не го осъзнавах. Така, след като се случи тази реализация и започнах своето обучение за психотерапевт, аз дълги години работих върху взаимоотношенията си, върху тази травма от детството си, върху взаимоотношенията си с майка ми, с баща ми, за неговата липса, изразявах гнева си, прощавах и така нататък. Стигнах до момента, в който осъзнах, че всъщност те са просто хора и според техните човешки ограничения или ограниченията на средата, на семействата им, те са можели толкова. И толкова са ми дали. И това го казвам не като заучено изречение или прочетено в книгите, а наистина интегрирано преживяване в мен самата. Наскоро загубих баща си миналата година, септември месец, и за мое щастие аз присъствах на неговото ново раждане, на смъртта му в този живот. Бях сама, само аз и той, но няма да говоря за този момент, просто искам да кажа, че този момент беше за мен изпълнен с приемане, с прощаване, с любов, с разбиране и подкрепа. От моя страна и съм сигурна, че от негова той го усещаше и съм сигурна, че даваше същото, макар че беше в процес друг. Казвам го, защото ако имаше неща, които аз не съм опростила или съм го обвинявала, нямаше как да преживея този момент по този начин, повярвайте ми. И в този ред на мисли аз така възприемах моята работа върху себе си, за взаимоотношенията с родителите ми, като на един етап, в който почти съм отработила всякакви негативни емоции, обвинения от този род по отношение на тях. Но се случи така, че една сутрин, по време на моята сутрешна рутина, когато медитирам и после се свързвам с източника, аз осъзнах, че всъщност всичко, което правя в моите взаимоотношения в момента и да търся подкрепата, която никога не се ме получавала на 100%. Въпреки, че го разбирам, въпреки, че го приемам, нямам претенции, научила съм се сама да си давам в някаква степен това, разбрах, че нещо все още не ми е достатъчно. Затова искам партньора да ме приема и да ме подкрепя на 100%. И това е една подкрепа, която е като родителската, може би даже отвъд родителската.
И когато го осъзнах и се задал въпроса, добре, как мога да си го дам аз? Как ще го преодолея това? Ако в това все още съществува, може да е в минимален процент, може да е само в много малък аспект в живота ми да се проявява, минимален, колкото искате, мога да го маля, нали, да го обезлича, да го обезценя, но всъщност го имаше. И изведнъж отговора изникна в съзнанието ми. Отговорът беше: ти го имаш вече. Ти го имаш, остава да го забележиш и да се свържеш с това. И тогава, естествено, откъде мога да го имам в друго място? Това е моята връзка с източника, която винаги е съществувала. Винаги. Това трябва да го отчета. Аз винаги съм била свързана по един или друг начин с Създателя. Дали през свои мисли, дали през някакви ритуали, на които са ме учили, дали чрез молитва, аз винаги съм била свързана. И в този момент, когато осъзнах, че всъщност източника е винаги до мен, и той е повече дори от моите родители, прави винаги повече, че той винаги ме приема, винаги ме обича, винаги ме подкрепя, аз изпитах едно озарение, чувство на благодат, чувство на екстаз, ако щете. Да осъзная, че всъщност това, което търся отвън, го има винаги в мен, в тази точка, през която аз се свързвам с източника, с моя Създател. И това не е нарцистичното самовнушение, че съм идеална, че съм перфектна, че... Не. Това е усещането да го получаваш от някой друг, нещо по-голямо от теб. Нещо, което винаги съществувало и всъщност ти си част от него. Усещането да бъдеш винаги достатъчна за това създание, за Създателя. Усещането да си прекрасна, съвършена, точно такава каквато си, е неописуемо. Просто нямам думи да го пресъздам. Разбира се, че в моето проявление човешко аз съм несъвършена. Разбира се, че имам своите недостатъци. И то е само защото, може би, имам някакви уроци, които да научавам и да достигам до това крайно себеприемане постепенно. Себеприемане и свързване с моята божествена частица. И докато вървя по този път, сигурно ще се сблъсквам със своите самокритики или недостатъци, но с осъзнаването, че това е така, само за да го видя и за да го променя. И след този момент, повярвайте ме, аз по друг начин погледнах на живота, по друг начин погледнах на отношенията си, по друг начин започнах да се възприемам. И това беше тотална промяна. Споделих го с вас, защото се надявам, че може би това мое преживяване, пожелавам ви да преживеете нещо подобно. Това озарение, което изпитах, може да ви даде надежда в подходящия момент. Защото до този момент аз наистина бях ресурс на моите клиенти, които имат подобни преживявания, или може да не съм имала подобни преживявания, но аз се чувствах стабилна в това, което мога да им дам от другата позиция, от другата гледна точка, от точката на психично здравото функциониране. Но в този момент, осъзнавайки огромния ресурс, който може да ми даде тази връзка, разбирам, че аз мога да я предам и на другите. Затова направих това видео. Благодаря ви, съжалявам, че стана толкова дълго. Надявам се наистина да ви намеря в подходящия момент. До скоро!